Здрасти, реших само в този канал днес да направя снимка, където си купувам хелънски глупости. Не само хелънски глупости, които вие ще ме оценяте. И аз. Първо започвам с тия двата бургера, които си купих. Няма да казвам цени. Ето. Ето общата сметка. Ето ги бургерите. Знам, че тук няма видео за говорене, но това може да е първото и последното. Не знам. Може би няма да е първото и последното. Вижте. Бургери си купих с мои пари пак. Ето това, където не знам, като имам една тиква, имам още една, купих я, така за украса. И последните две неща, които много съм искала да... Не две, не имало е още, не са две. Три са всъщност. Това. Начина ми на Хелоуин, ще се стресна с учениците с това. И от DMX отивах и си купих Birthday Bomb. Бомба. От тяхните, с шоклет и с тортата. Защото много момичета си слагат и аз реших, що да не си купя. И вие ми оценяйте. Да ви кажа моята оценка. Бургерите изглеждат ми високо качествени, мога да си взема един за училище за това. Но не, защото в събота, то до тогава те ще станат на каша. Добре, оценям ги. 10 от 10. 10 от 10 на тези бургери, защото ми изглеждат хубави. Това нещо му давам 8 от 10, 8 от 10, защото сега като го навия на чината, то и ще свършат батериите. Да. Иначе сладко от Пеп. Това също е от Kaufland, а останали са от парфюмерията, където тя ще ги оценяме, но вече си изгубих едно. Да, и това е от Kaufland. И му давам, честно казано, 9 от 10, защото вече имам такава. И нищо не ме е впечатлило. Първо. И на това го оценям на якото, защото е Juicy Bonbon с торта, а най-много ми хареса с шоколада. Чакайте малко. И това е 10 от 10 му давам, а на това 11 от 10 направо. Майтапи си 10 от 10. Много яко ми давам на тея. Имам и още продукти. Втора част. Следвайте.